Здравейте, уважаеми зрители! Започва социална мрежа с продължение на разследването за налични маски. Купувай, народе! Топли маски! Само сега промоция, бройката на уникалната цена от 2 лева. Скоро очакваме тези продукти да се предлагат и на търг. Вижте какво може да гледате безплатно в социална мрежа днес. В социална мрежа очаквайте. Как ще ни повлияят фазите на Луната и какво вещаят звездните аспекти за тази седмица? Хороскоп за всяка зодия от личния ни астролог Люмиер. Какви ще са последиците от коронавируса в Европа и у нас и как ще се справи страната ни в евентуална кризисна ситуация? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. Напълно безплатният ни хороскоп, както всеки понеделник, представен от нашия отличен астролог Люмиер. Добре дошъл. Добре заварила и честита Баба Марта и Първа пролет, така казва българския народ, на 1 март. Те си честита Баба Марта. Люмиер, че беше и прошка да ми простиш. Ако има за какво. Е, закъсняла се, напростено да ти е. Съмнявам се, че има за какво, ама... Няма, разбира се, как. Ти си съвършенна. Ти си супер. И така. Дами, чакай само да те питам нещо. Питай ма сега. Айде. Ново съзвездие Корона. Появило ли се вече на небосвода? Какво значи тая Корона? Какво е това съзвездие? От коронавирус. А, тай горе да се... Корона съзвездие, да се прегрупират и да кажат до кога така. Ти искаш да кажеш до кога ще продължи цялата тази история. Ами тя май като че ли понамалява вече. Добре. Слава Богу, че в нас няма нито един случай, на никойто да е положителен за COVID-19. Но това нещо ще продължи някъде до към края на март. Добре. Оптимистично, напълно? Оптимистично, да. Удовлетворяващо? Но те горе не застават вирусите до звездите. Звездите не обичат вирус. Те обичат положителните неща, хубавите неща обичат. И така, стига толкова. Дами и господа, здравейте! Само на 2 март, началото на този хубав пролетен месец. Днес, 2 март, понеделник, Луната е в знака Близнаци и е нарастваща. Независимо от началото на месеца, това е един активен творчески ден. Може би е ден за начало на различни спортни начинания, както и за начало на пътуване и то на далечна дестинация. Може някой от вас да започнат нова работа в новия месец. И нещо любопитно, с началото на новия месец, това е ден подходящ за узнаване на бъдещето. Ние преди малко го направихме, накато се опитахме да погадаеме за коронавирус. Ден за гадаен. Постарайте се да не се гневите, да не се извършват планови операции, свързани с черен дроб, злъчки и така нататък. Ограничете консумацията на месо. Консумирайте повече мляко и млечни продукти. Да не се пуши, явно това не ви харесва, и да не се стои в непроветрено помещение. Не обръщайте внимание на дреболиите, а се опитайте да анализирате всяко нещо, което ви казват. Продължете вече започнатите си дейности или дела и само това ще ви донесе желаният от вас успех. На 4 март, сряда, Луната ще премине в знака Рак и също ще бъде нарастваща. На този ден, имам предвид 4 март, сложете основите на нещо ново, както и темела на нов строеж. Не казвам, че трябва да го построите на 4-ти, просто първата копка, както се казва. В сексуалните си желания бъдете умерени. Не се оставяйте на пролетния полъх в момента. И наистина времето е чудесно. Ако имате желание, може да започнете лечебно гладуване, но не повече от ден-два. Ако искате да продължите, това вече ще ви каже Чичо доктор. Уязвим е стомахът и трябва да внимавате при избора на храна. Да не е мазна, люта, солена, кисела. Изберете се лека, но вкусна храна, която какво ще ви достави удоволствие. Отлично време за начало на лечение, ако това се налага. На 6 март в петък Луната ще премине в знака Лъв
и също ще бъде нарастваща. Постарайте се поне на този ден да си почините, въздържайте се от активна дейност. Тъй без това хората са казали, че петък е ден на майстор, така айде до обяд, затваряйте кипенците и след обед се отдайте на почивка. Сега може да преустановите нежеланите контакти, които са ви притеснявали от известно време. Сърцето не бива да се претоварва, да се пестят физическите сили, започнете нови задачи, завършете изостаналите от предишните дни. Всичко направено и започнато сега ще има един желан от вас успех. И накрая, на 8 март в неделя, Луната ще премине в знака Дева и също ще бъде нарастваща. Това е също подходящо време за гладуване, ако имате за това желание. Ден-два пак предупреждавам. Но при продължително гладуване задължително се консултирайте с лекар-диетолог. Не подписвайте важни документи, договори и не се впускайте в рисковане начинание. Не започвайте нова работа, но внимавайте, дами и господа. Това не променя вие да търсите работа, ако все още сте безработни. И след като видяхме какво обещават звездите за... какво обещава Луната, извинявам се, за тази седмица, сега ще видим пък звездите какво са предопределили за всеки един от зодиакалните знаци. Зодия Овен. Мнозина от вас, представители на тази зодия, прекарват приятни часове спомени за преживяна любов. Явно при вас сексуалните ви желания се разпалват. Може би ви действа и първа пролет и вие може да ги реализирате, но не забравяйте, представители на зодия Овен, че това не е хазарт. След 3 март ви очакват успехи, спекулации в предприемачество, които имат връзка с домът ви и предимно с недвижими имоти. Съдебен процес, ако имате такъв, ще бъде във ваша полза. Работите добре с сътрудници, съдружници, но не се доверявайте напълно. Благосъстоянието ви се увеличава. Изненадани сте, нали? А то защо се увеличава? Защото намирате нови източници за печалби. Късметът ви работи. И затова и желанието да правите пари е на преден план. С спекулативната си нагласа, която носите, ще имате успех в електронни игри. Хайде сега да не тръгнете веднага да играете на игри. Само за знака Овен се отнася. Другите зодии не съм казал, че има такава възможност. Периодът е благоприятно финансова гледна точка за представители на зодия Овен, които са ангажирани в сферата на изкуствата. Около 6-7 март съдбата ви среща с стар приятел. Зодия Телец. Сега е времето да изявите както артистична, така и романтична си натура и да подредите и украсите дома си. Така, че и старите ви мебели да изглеждат добре, ако все още не ви стигат паричките за нови мебели. Тежката работа, която ще се нагърбите, имам предвид в дома си, между 4 и 6 март, може да разчитате и на помощ от страна на вашите приятели. Разбира се, внимавайте около 6 март, нехайното ви отношение към здравето може да стане причина отново да се разболеете. Имам предвид, според прогнозата на синоптите, че времето днеска е така, но то ще се промени, днеска е много приятен ден, внимавайте да не настините. Става дума преди всичко за ремонт или за довършване на отдавна започнати домашни работи, за почистване, за покупка на нова мебелировка. Дай Боже това да реализирате. Зодия Близнаци. Събирането на приятели у вас става като ежедневие. Някои от тях се опитват да ви въвлекат в някакви нерегламентирани дейности и разбира се всичко това е свързано с пари. Ще ви карат да харчите пари, като ви обещават, че вие стократно ще получите повече. Около 5-6 март най-после идва очакваната помощ от ваши покровители, които в момента са далече от вас и от вашите проблеми.
На близнаци планетите поначало дават известни предимства за дейност в социалната област, за занимания с окултни науки, като кабала, например. Те улесняват и отношенията ви с различни учреждения и инстанции още в началото на настоящата седмица. Около 6 март звездите стимулират вашите възможности. Ако сте на изпити, на конкурс или на състезание, успехът ви е, както казва българина, в кърпа вързан. На кратко пътуване в празничните дни, имам предвид събота и неделя, а защо не е в почивния 3 март, завръзвате приятелство, от което получавате духовна и материална подкрепа. Зодия Рак. Разговорите ви удушевяват да изпълните една стара ваша мечта. А именно, най-после да направите първите стъпки за закупуване на жилище. Някои от вас може би ще предпочитат да се задоволят само с празно място, с терен, а което ще им предложат. Приемете спокойно опитите на някои хора или съседи да ударят по имиджа ви. Те няма да успеят. Нека си приказват както Люмиер, много ти благодаря. Целият хороскоп, уважаеми зрители, ще може да прочетете на сайта канал3.bg. Сега на живо от летище София премиера Бойко Борисов с извънредно изявление преди да отлети за Анкара, където ще се срещне с турския президент Реджеп Тайип Ердоган във връзка с мигрантската криза. Вижте. Към нашите суета. Нека си разделим нещата на няколко групи. Момент само да се оправят. Години наред с нашата братска държава Гърция водиме една много балансирана политика. Някои от вас миналата сряда бяха и на съвместното междуправителствено заседание, което имахме в Александропол. Разговаряхме тогава в детайли за ситуацията в много сфери в региона. След това знаете, че ние имаме и прекрасни дружески, приятелски отношения и с нашата съседка Турция и президента Ердоган и неговите министри, тъй като непрекъснато водиме диалог с тях. Имаме много инфраструктурни проекти, и с Гърция, и с Турция. Газови връзки, пътни връзки, железопътни връзки, туризъм. Те правят църкви в Одрин, в Истанбул. Били сте с мене, ние ремонтираме техни паметници на културата в джамии, в Стара Загора, в София, в Разград в момента. И в един момент между нашите съседи виждате конфликта на лице. Сиреч, когато ми задавате въпроса, аз много пъти съм ви казал, че ще дойде ден да пожалите и за мене, защото ви се вижда лесно. То ник не е лесно. И смея да твърдя, че последните дни всички разговори, които съм провел, са по искане на моите колеги. Последно с президента Макрон, с канцлера на Германия, канцлера на Австрия, председател на Европейската комисия, председател на Европейския съвет, председателството на председател на Европейското председателство Пленкович, с моя колега Мицотаки, с моя колега Ердоган и сигурно още десетина пропускам. Защото конфликта близост до нас влияе. Днес ние продължаваме както години наред, с което свикнахте, да имаме нула миграция, нула нелегална миграция и да имаме перфектни отношения с двете гранични служби и министерства. Но такива конфликти първо, са много голяма бомба за в бъдеще. Те влияят върху растежа, влияят върху бизнеса, върху икономиката, туризма. А когато имаме и този щамп на сегашния грип плюс корона вирус, вече нещата могат да станат в един момент и драматични. И за това... Разговаряте ли с президента Радов, освен с другите държавни ръководители? Защо? Каква е неговата позиция? По коя тема? По темата с миграцията. Не знам. Не знам. Не, между другото, утре сутрин ще имаме една прекрасна новина, защото ние близо година работиме с
руската страна по финансово-икономически, повтарям, финансово-икономически сдържани. Защото не политически решения определят много проекти, а тяхната финансово-икономическа обосновка. Но утре, ако е казал Господ, 9:30, ще говоря на тази тема. Новината е прекрасна. Която ще споделя. Момент. Така че, аз отивам на една приятелска вечеря с мой колега и приятел, който до този момент, и вие сами видяхте, той проведе 4 разговора. Президента Тръмп, канцлера Меркел, Бойко Борисов и след мене с Макрон. Нали? Ясно. Путин е по друга тема. Ще стигнем и до Путин, но следващите 2-3 дена. Така че, так се вика, да си свършим първо нашата работа, да си гарантираме добрите отношения и за бъдеще. Разбира се, не можем да гледаме с злорадство, точно обратното, когато жени и деца ги разметат по границите на която и да е държава, ние като хуманисти, като европейци и демократи, това не можем да го гледаме с спокойни очи. Мисля, че е голяма грешка да се изкарва армия срещу тези хора. Решението е, много пъти съм го казвал, към България се спазва и до ден днешен, изнесен център на сигурност, за който ние да плащаме, да може да си ги приберат в този изнесен център извън територията на Европейския съюз, в случай България и Гърция, ние да си платим целият Европейски съюз за това, веднага да ги приберат тези дечица на топло, на сухо, да ги нахранат. Това е хуманността. Вече следващата тема, за която казвате, е по-голяма много от мене. Тя е в Сирия. Казал съм си мнението, където са ме питали, но аз мисля, че не бива да отивам чак до там. Незабавно спиране на военните действия, дипломация, мир, разбирателство. Това апелирам към всички свои колеги. Ще искате ли среща на върха в европейските ръководители? Смятате ли, че това е нужно? Ние не сме председатели на Европейския съюз. Обаче вие сте най-близкият. Оля? Ще организирате среща, на какво ниво ще бъде тя? В Европейския съюз отговорните хора, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Срещате ли разбиране в разговорите, които водите с вашите колеги по позицията, която има България? Първо, ние не сме посредници. Аз съм, олицетворявайки в случая позицията на България и тревогите на България, държава, която, ако не е днеска, чисто финансово, икономически, изброих всичките теми, по които можем да бъдем уязвими в следващото време. И затова ползвам своя авторитет, а от последните 2 дни, повтарям, всички се обадих. По няколко пъти някой. Даже президента Макрон сега преди да тръгна пак. Вярваме ти, оказа се, че твоята политика е вярна. Говорете и веднага. Аз даже на колегите им казах, трябва да проведа 14 телефонни разговора преди да излета от танкера, докато съм там. 14. Съм обещал. Те информирам. Това, което се надявам с Тайпи да се разбере. Добре, но ние сме външната граница все пак на Европа. Не е ли редно? Така ли? Не е ли редно в крайна сметка да се вземе едно общо решение за продължаване на финансирането на Турция? Един мъдър политик си мери думите и ако стигнем до такова решение, надявам се от София да бъде обявено, но ще го обявят хората, които дават големите пари. Така че нека да бъдем и скромни, нека да се опитаме. Пък ако стане, всички ще са доволни. Ако не стане, сме направили опит. Защо Макрон говори с вас, не с Радев? А работиме прекрасно. Да се помисли. Не, прекрасно работиме. Се обади, ние го дадохме и гранична полиция, прелетяха, огледаха, увериха се. Нашите граничари, матроси, моряци са на своя пост. Имаме готовност, ако трябва да се усили. Аз много се шегувах с колегите наред с всичко.
Защото проблема за България е шенгенските граници да пазим. Нали? То е малко саркастично, моето изказване. Но не им го спестих на всичките. И ние в момента дислоцираме повече сили на другата граница. На шенгенската. Доста обидно за нас. Даже президента Макрон вика, е добре, де, три пъти ми го намекна. Стига. Разбрахте прав си така. Какво каза? Как да отивате с послание от европейските лидери на Кирска и все пак? Казахте, какво странно е срещата с всички тези проведени разговори към Ердоган? Всички по един или друг начин очакват, защото в най-големи кризи, когато имаше, аз се умях да направя срещата, тогава бяхме председатели на Европейския съюз, са председатели, във Варна си спомняте, като идоха и Доналд Туск, и Жан-Клод Юнкер, и президента Ердоган. И само на нас ни се даде, ако видите следващите председателства, но нека не звучи самохвално, ма вие няма да го кажете и затова ще го кажа аз. И видяхте тогава, че само по време на нашето председателство, среща Европейски съюз, в случая Турция, беше дадена България да се проведе на нейната територия. После се провеждаха в Брюксел всички останали. Може няма го забележите да ви напомня все пак. Ако трябва да обобщим всичко, което казахте тук, какво ще поиска България на тази приятелска вечеря? Първо да продължиме приятелските, дружеските, междусъседските добри отношения. Не, че са заплашени, но знаете, тук ние всеки ден сме в Европа и Америка, но от другата страна ни е Азия. Там порядките са малко по-други. Имаме хубава поговорка. Кажи му аго, да му стане драго. Не, ще отида на крак, ще помоля. Взял съм и неговия приятел, ефендито, Вежди Рашидов. Те имат разговори, двамата министри. Те работят прекрасно. Подготвили сме, тъй като се оказа, че защитните облекла в цял свят е страхотна криза, защото се произвеждали, казаха, в Турция, Китай, Индия. Колегите, ще го помоля да освободи малко за България. И така, 2 милиона маски до няколко дена от Холандия сме договорили, трябва да пътуват вече, за да имаме готовност и така. Аз нито отменям, нито давам акъл. Мисля, че правилно постъпихме, като сложихме, поне за мен, най-добрите експерти в тази сфера. Аз изпълнявам, което препоръчва тях. Освен това, мисля, че е много повече доверие, когато доктори, професори в тази сфера говорят, е по-добре, отколкото политици, които и да са. Та да отговоря с Каркачанов, имаме прекрасна комуникация. С нощи се чух с него. С Валери Симеонов се чух преди 2 часа. Ми пожела успех, защото това действително, което виждате на гръцката граница, щеше да е и тук същото. А сега го няма. И все пак някой има заслуга за това, колкото и да завижда други. Желая ви всичко добре. Ако е успешно, ще е успешно. Ако не е, поне да си запазиме нашите. Благодаря. Какво да гледат на българите? Сам, не знам. Какво да гледат там? Красива природа. Чухте премиера Бойко Борисов непосредствено преди да излети за Анкара за среща с турския президент Реджеп Тайип Ердоган по повод мигрантската криза. Сега останете с новините от последния час, които ще научите от Яна Моисеева, и после социална мрежа продължава.